Здравей! Имаш нередовен цикъл, качваш килограми, раздразнителна си, косопат или акне и се чудиш: имам поликистозни яшници или имам пременопауза. Моята експертиза, казвам се Елена, и имам поликистозни яшници от 18 години и сега бавно навлизам и в годините на пременопауза, така че партито за нас жените никога не спира. Кавички. Нищо от споделената информация не е медицински съвет, мой опит и мое проучване, така че нека да започнем, за да сравним двете неща. Когато говорим за поликистозни яйчници, в основата на заболяването е инсулинова резистентност. Когато говорим за пременопауза, някъде 35+, в основата е намаляне на хормоните и по-скоро на естрогена. Така че има разлики и е важно да знаеш какво точно се случва в тялото ти, за да знаеш как да се храниш, движиш и какви добавки ти трябват. Когато отидем при лекар, общо взето правим кръвни изследвания. И за наше съжаление, много често кръвните изследвания са брилянтни, перфектни, само че усещаме, че имаме супер много симптоми и не знаем какво се случва с нас. Много често това е пременопаузата, защото когато хормоните намалят, те са намалили за твоето тяло, но това не означава, че изследванията и масата от жени, параметрите, които те имат, може да са по-високи от това, което твоето тяло има. И въпреки това да имаш симптоматиката. Така че това е още едно нещо, с което трябва да се справим сами, да си проучваме сами и да си експериментираме сами. Сега ще кажа за някои от разликите. Когато говорим за поликистозни яшници, най-вероятно симптомите са започнали още след тинейджърските години или след приемане на противозачатъчни, също може да се случи. Имаш също акне много често, косопат, напълняване в областта на корема, задържане и ханша, неистов глад за сладко, много типично нещо. Разбира се, това да си смениш настроенията, това си е съвсем отделен въпрос. Когато говорим за пременопауза, говорим, както казах, за намаляне на естрогена, на женските хормони, което води по-скоро до суха коса, но пак може да има изтъняване и косопат, само че е малко по-различно. Кожата става много по-суха и се виждат много повече ситни бръчици. Много по-рядко ще видим пъпки при пременопауза, но не е невъзможно, разбира се. Друго нещо. Напълняване цялостно, подуване цялостно. Не задължително прекалено много глад за сладко, може просто дори да се храниш както до сега си се хранила и въпреки това да качваш килограми, което означава, че просто метаболизма започва да се забавя, че имаме много повече хормони на стреса, което води до задържане на вода, което може да доведе до повече килограми, когато се теглиш на кантара. Друго нещо, като разлика, обикновено и в двата случая имаме нередовен цикъл. Когато говорим за поликистозни яйчници, говорим за това, че ни идва на 35 дни, 40-60 дни и така нататък. Докато когато говорим за пременопауза, може да дойде на 21 дни, на 30 следващия месец, да има кафяво, сещаш се, по време между цикли. Също може да идва ти различно и с различни количества. Така разбираш, че е пременопауза по-скоро. Може да си направиш, разбира се, изследвания и в момента, в който видиш на видеозон, че няма кисти, а имаш повечето симптоми, то по-скоро би било пременопауза. Ако имаш кистите,
то най-вероятно говорим за поликистозни яйчници. Нещо, което е важно, понеже в един случай говорим за инсулинова резистентност, нещата, които ще ти помогнат за нея, няма да са същите неща, които ще ти помогнат за пременопаузата. Какво имам предвид, когато говорим за поликистозни яйчници, е добре да обличаш въглехидратните хранения с някакъв тип мазнини или протеин, за да усещаш ситост първо и да не скача толкова много инсулина и кръвната захар. Докато когато говорим за пременопауза, може по-чести хранения да са вариант за теб, трябва да експериментираш или да направиш гладувания. Също трябва да експериментираш сама, за да знаеш какво работи за теб и твоето тяло. Общо взето, това са разликите. Надявам се, че ти помогнах да разбереш кое е и ми задай всички въпроси, които имаш. Надявам се да съм ти помогнала. Чао!